Нови такси за детска градина гласува Общинският съвет във Враца. Вносителят на докладната записка само тегли предложението родителите да плащат 5 лева месечно, без значение дали детето посещава или не забавачка. Така в сила ще бъде досегашният начин на плащане за бройни посещения. Диференцираната такса за покриване разходите за хранене в детските ясли и яслените групи в детски градини ще бъде 2 лева и 30 стотинки за всеки ден от ползването. За подготвителните групи сумата ще е в размер на 1,90. По 2 лева и 20 стотинки на ден ще плащат родителите за хранене в детска градина. Също толкова ще се дължи през летните месеци и за децата, подлежащи на училище. За всеки ден посещение в забавачките от селата таксата ще бъде 1,70. За ползването на седмична детска ясла ще се дължи по 2 лева и 50 стотинки за всеки ден от ползването. Когато в дадено семейство има две деца и те посещават едно или различни детски заведения, финансирани от общинския бюджет, диференцираната такса ще е в размер на 75% за всяко от двете деца. Облекчението ще се ползва и когато единият родител е студент, редовна форма на обучение за всяко дете. Не се заплаща такса, когато става дума за трето и всяко следващо дете в семейството, при условие, че 3 от децата не са навършили пълнолетие. При отсъствие на детето не се заплаща диференцирана дневна такса, при условие, че родителите са уведомили писмено директора на детското заведение с молба или медицински документ, представен до 3 дни от издаването му. За ползване на храна от детска кухня се заплаща дневна такса в размер на 1 лев и 70 стотинки. Промяната беше приета с гласовете на 26 общински съветници. Против бяха 5-ма и нито един не гласува въздържал се.